Отдалече тази сграда прилича на кораб. Най-отгоре, където сега се вее знамето, имаше рубинена петолъчна звезда. За едни тази сграда беше дворец, дом или Централният комитет на Българската комунистическа партия. Обичаха я, възхищаваха се, пишеха оди, възпяваха звездата и водачите. Други оприличаваха на полицейски участък, дори я сравняваха с Бастилията. Сграда, построена да всява респект и да надживее всички. Тази сграда предизвикваше силна любов и омраза. Една нощ те се възпламениха и изпепелиха сградата. От това време остана само този белег върху изгорелия гранит, като далечен и непонятен спомен. В онази паметна нощ на пожара на партийния дом, на площада, привлечени от огъня, се събраха хора с най-различни съдби, страсти и въжделения. Шарена тълпа от всевъзможни особи, които неизвестно откъде се взеха и по-късно също така безследно и безименно изчезнаха. И който иде от присъстващите в онази нощ би могъл да стане герой на този филм. Лудостта беше обхванала всички. Свърши се. Изгоря. Както казваше един военен, докато наглеждаше огньовете вътре, камък върху камък няма да остане. Интересно, защо беше толкова уверен? Кой е подпалвачът, кой е подпалвачът? 20 години се чудят. Давах показания, викаха ме да разпознавам по заснетото. В един кадър се мерна силно възбуден гражданин с значка СДС, който се щураше по площада. Споменал го между другото като детел и толкова. След време ме извикаха да подпиша нови показания. Казах на следователя, ама това не може да е подпалвача, това е очевидно. Засипаха ме с призовки, заплашваха ме, че ще ме глобят, че ще ме закарат под конвой. Не свидетелствах. Платих глобата за неявяване като свидетел и всичко свърши. Така останахме без българският Вандер Любе. Това е една от историите, погребани в камарата папки на дело 53 от 1990 година. Никакво разследване не е водено. Заявявам ви категорично. Още Хрулева, как беше? Крулева. Крулева. И този Татарчев всичко сложиха под Мендера. И никой не е работил по това дело. Вие ми докажете, ако някой работи. И това, тези 82 папки... Ма тези 82 папки Караиванова ги направи. И ги представи с обвинителен акт. Всичко е документирано. Има го като снимки, има го като фотос, има го като коментари, съобщения, печата, разбирате ли. Но по обвинителния акт никой нищо не предприема. Ами отговорете вие. А защо за погрома на парламента, за този атентат срещу парламента, нищо не се предприема? Кажете ми. Аз няма спомня, че се е случило. Напротив, това, което прави впечатление въобще, бързото, за няколко дена случай беше потушен. Просто нямаше ни съм. Дебата беше на следващия ден, на последващия ден още нещо там се приказваше и после всички направиха каквото е възможно, да спре се приказа по въпроса за пожара. Анкетата комисия, тя си вървеше, разпитваше този оня и се толкова. Прокуратурата също нищо не направи, абсолютно нищо не направи по-нататък. Като парламентарен въпрос, ако ви кажа не съм се интересувал, трябва да бъда безсъвестен и да ви излъжа. Но аз се занимавам с политика по това време. Моята най-главна ангажираност не беше процесът. С това се занимаваха хората, които бяха в тази комисия. Но са ме информирали за хода на нещата. Общата оценка беше, че се вземат мерки от отговорни държавни органи и хора, които искат да вкарат делото в мазето, както го и направих. Доколкото знам, то тези 82 тома са там сега. Значи, имало е защо да го направят и са го направили. И защо? Не знаю защо. Тех трябва да бъдат запитани. Защо нещо, което е доказано, не отива в съда. Аз смятам, че това е един от зародищите на деформациите в съда.
едно доказано престъпление, вместо в съда отива в мазето. Как искате този съд да бъде безпристрастен? Нали, той сега крие тези, които са запалили дома, утре крие тези, които са откраднали индустрията, други ден крие тези, които са съсипали модерното земеделие и така нататък. Това е. Защо са го направили самите? Те би трябвало да отговарят. Не аз. Не съм нито техен поддръжник, нито адвокат техен. Още по-малко. Ами, защото щеше да се получи парадокс, госпожа, да бъдат обвинени хора, че са борили за демокрация в една демократична държава, нали, и как ги наказват за това, че са се противопоставили на стария тоталитарен режим. Това щеше да е абсурд. Щяха да станат смешни. Не говоря за конкретните факти, кой къде е палял вътре из сградата, и това щеше да излезе. С бидоните, с спирт, с подготвените запалителни материали. Това е факт, ако искате, ще ви пусна. Имаме 12 касети от тогава. През цялото време на воденето на това следствие, съдебната система си е просто в ръцете на бившата комунистическа партия. Това са техни кадри, техни хора. Това са следователите от бившата държавна сигурност. Това са хората, които разследват. Следователите по държавна сигурност. И така, че много е интересно те какво ще кажат по въпроса. Естествено, ще усукват и ще извъртат. Това е истината. Но са получили от партията задача, истината е да не се разбере. Изпълнителите са българи, но не е безучастието на външни фактори. Външните фактори много се интересуваха какво ще стане на тези избори за Велико народно събрание и мнозина от външните фактори се интересуваха без да падна още същата нощ, да се казва, на изборите от власт. На мен това ми го заявяваха посланиците на западните страни, откровенно, чисто по-приятелски. Гоцев, разберете, вашата партия трябва да се отиде. Вие не сте в интерес на нашите страни да работим повече с вас. Интелигентни хора, съм Антон Докланов, прекрасен лингвист, икономист, не ни трябва повече. Сега, кой го запали, не мога да твърдя с положителност. Но, като имам предвид това, че минаха от тогава до сега 17 години, и отначало беше голема врява да го фанеме, той е разбойник, той е подпалвач. И все по-редко и по-редко започнаха да говорят, докато сега вас ви чувам, че говорите и че правите филм, а другите мълчат, разчитат на времето да се забрави. И се забрави. Все едно нищо не се е случило. Забрави се и така никой не разбра кой, защо и как го запали. Да затворим тази страница и да вървим напред. Където ви е разрешено, там отивете да изразите свободната воля. Където ви е разрешено, там отивайте да изразите свободната воля. Много от тези млади хора може би не знаят, че техният импровизиран плаш е на мястото, където 40 години се издигаше мавзолеят на вожда и учителя Георги Димитров, герой от Лайпцигския процес. Гробница с мумия в нея. Какво имаше отдолу, така и не узнахме. Тунелите, противоатомните скривалища, връзките между сградите, комуникациите, може би и връзките с Москва да са минавали през този неподозиран подземен град. Подстъпът към него беше приключен със славното сриване на видимата част на айсберга. Колко полицаи срещу шепа младежи излезли да защитят една планина. Кой, как и защо? Откъде се започна? Кой пое са само необходими детайли от един изпълнен с историческа целесъобразност пожар? Пожара е един добре замислен сценарий. Това е предпоследния опит. Не, той е последния опит да се предизвика разпускането на Великото народно събрание.
тези, които замислят този сценари, знаят, че цяла България е осеяна с призиви за вечна дружба, дружба от векове за векове, лозунги в чест на Съветския съюз. В центъра на София петолъчната звезда, която предизвикваше немалко ненавист сред определени категории български граждани. Между прочим, ръководството на БСП, Висшия партиен съвет, не е имал нищо против отказването на БСП от тези символи, понеже това е съветска символика. Бог да ги прости! Да, 10 дни преди той има дебат в Народното събрание в пленарната зала за сваляне на социалистическата символика. Нещо повече. Една група алпинисти, които до този момент аз не съм си изяснил кой ги прати и на какво основание ги пратиха да избиват социалистическата символика с длета и с пневматични такива машини. Само че им се видя много трудно тая работа. Работиха 2 дена и накрая изчезнаха. Когато започва съботникът и изчукването на символите, как се включват тези алпинисти? Те ваши ли са? Сега ние като зелени патрули точно не поехме така задачата, нали? Но отделни наши хора бяха помолени да го направят. От Евгения Саман и нейните хора ли? Да, и от нея, и от други хора просто трябваше да се сложат тия символи. И то спонтанно дойде. Там нямаше кой да дава заповеди, нали? Ние нямахме нито един документ, който да се твърди, че президентството иска такова нещо, но знаехме, че в парламента се говори за това нещо. И така действително възникна тая идея просто от нищото да съкратиме малко дебатите, да се съкратят и да се махнат тия неща от фасадата на президентството. Падат късове, парчета и хора там, 200-300 души, бързат да си вземат парчета за спомен, нали? Факт е, че още тази, в съботата преди неделята, пожара става в неделята, в съботата тези рамки метални, които прикриват остъклените части на масивните врати, вече са снети. Версията, че всичко това е спонтанно, е несъстоятелна. Седем-осем решетки са били свалени. Не една решетка. Имаше свалено. Не това твърдят. Благодарение на това, че има 7-8 решетки свалени. И откъде са? И там са влезли? Да. Е как ще се свалят решетките? Тази сграда е правена по Червенково време. Тя е правена за да устоява на народно въстание. Да се отбранява. Тя е правена с дотове. Дотове, за картечница да се поставя. Това е невъзможно тази сграда да бъде превзета от СДС, в което няма нищо. Можело ли е да бъде отворена вратата от към Дундуков с блъскани отвън? Не, абсолютно не. Невъзможно. Невъзможно. А как би могла да бъде отворена? С магия отвътре. За мен това всичко беше стария стъркан лав. Местна инициатива с инструкция отвън. Инициативата дошла от някъде от друго място, отгоре. И от българска страна. Да? И сега си спомням едно име. Не знам този човек, т.е. това е жена, дали е жива и здрава, каква била нейната роля. Не са. Смилец. Имаше ли такава героина по... Има Саман. А Саман, а Смилец, да, бъркам, значи Саман. Саманта или Саман? Саман. Саман, да. Тази жена по много време се така малко, един или два дни преди това след нейното име започна да се появява, че ще търсят алпинисти, да се качват да свалят
петолъчката, да се избият от вратите петолъчките на партийния дом, железните там, де са декорите от кованото желязо. И така нататък, и така нататък. Това има, ето, Самана, казах, Смилец. Саман, значи тази жена може би има някаква роля или била само фиктивно включена в играта на артистите, които са играли някаква съществена роля за плаване на партийния дом. Тя е лидера на гражданско неподчинение, тези, които са в градинка. А тя имала вече поза. Т.е. имала е длъжност някаква. Вие сте имали среща с тях? Аз с тях? Да. Не, бе, не съм си имал среща. Ох. И през това време нас ни извика Гиньо Ганев. Ние не можехме да откажем, защото все пак човека парламент, нали, беше председател на парламента. Извика ни там, в Офето, в клуба на Офето, където беше и Гоцев, Любен Гоцев. Тя срещата беше направена целенасочено, в смисъл да вкарат в устата на някой, че ние сме за премахване на тоталитарните символи, значи за разрушаване. Думата беше разрушаване и целенасочено така. Беше много така очевидно, че искат от нас да кажем точно това, което те казват. Нали, че ние сме такива, каквито те искат. Тоест, че ние искаме да разрушаваме, защото ние искаме да го кажем. Беше много отвратително. Кой беше разговор? Ами, не беше Гиньо Ганев. Любен Гоцев. Любен Гоцев. И оттам след това вече, след като стана палежа, си дадох сметка, че още тогава са го подготвили подпалването на партийния дом. И в това число просто са ни използвали, нали, тогава да видят как ще действаме ние, какво ще направиме, за да може естествено да ни обвинат. Не съм имал такива качества да притискам този или онзи. Вероятно сме спорили, че не трябва да става, че това не е необходимо и така нататък. Такъв разговор сигурно не е воден, сега сме се срещали. А трябва да питам и Гиньото, може би по-добре помни за случая. Какъв е бил разговор по същество. Но 20 години тогава не си спомням така детайлите, дали сме се карали, дали сме говорили учтиво. Не вярвам да сме ги заплашвали, защото няма с какво да ги заплашвам. С какво да ги заплашваш? Все пак са разрушители, пожарникари. Заплавачи, т.е. не пожарникари, заплавачи, подплавачи. Така поне аз мисля дали съм прав, това е друга тема. Филма някой ден ще каже кой е прав, кой е крив, дали ще каже това също не знам. Би трябвало да погледнем тези събития на фона на общата обстановка политическа и да кажа по-човешки, емоционална обстановка по площадите, улиците на София и навсякъде. Да си спомним, че това бяха само 2-3 месеца след изборите за Велико народно събрание, когато София беше тотално синя, а като цяло СДС загуби изборите. Това разочарование, така най-твърдите привърженици на СДС в София, всъщност създаде и тази така много напрегната, емоционално пренаситена, бих казал, обстановка в София. Това вече ме връща, нали, към тази нетърпимост към комунистическите символи, както се говореше тогава. Да си спомним, че тогава имаше градът на истината. От друга страна, това гражданско движение, нали, гражданско неподчинение. И бяха опънали палатките до двореца. Така че обстановката беше много емоционална и всичко се концентрираше около, че тези символи трябва да се махнат. И хората много се палеха на тази тема. Разбира се, така, начало с своите така площадни водачи, един от които си беше, нали, доктор Тренчев, Любо Собаджиев, те беха стихията, нали, по площадните акции на СДС-то. Както подобава на синдикалисти, ние сме пределно кратки и сме хора на действието. Мога да ви кажа следното. От 2 години се занимавам с тези хора от среща и съм разбрал само едно нещо. Че те нищо не дават, докато вие не си го вземете. Правилно! В Библията е казано, дърво, което не дава плод, отсича се и се хвърля в огъня. Тук сме се събрали заради символите. Този площад е 9 септември, другия е Карл Маркс и още какви ли не. Докато вие не ги махнете тези табели, никой няма да ги махне, това ви уверявам. Ето защо, не се плашете, защото бъдещето е само на смелите. И ако искате да сме свободни, трябва да се освободим сами.
Психологичен план е, че много от народа просто здраво се кефеше на тази работа, която става. Ама беше му е така мехлем на душата. Нали? Е, това е което стана. Тук е един така за мен е добре замислен, но зле реализиран сценарий, ако се закопае по-надълбоко. Значи един умишлен палеж при положение, че се знае, че хората тъй или иначе ще налетят. И че след като и те налетят и те почнат да трушат, вече няма да се разбере кой откъде е тръгнал. Дълбокото му впечатление, което имах по повод на това следствие, беше от интервюто с шефа на пожарната. Той много убедително показва, ползвайки формули и така нареченото горивно натоварване, което може да се получи в партийния дом, че действително много лесно може да се получи пожар. Буквално с сини такива предета, с запалки и те пламват и след това се запалват ламперията, завесите и оттам се получава един сериозен пожар. Аз самия съм бил свидетел на пожара, бях отвън, когато стана това нещо, но минаха доста години и след това ми се случи възможността да наблюдавам отвътре как е. И имам си една моя хипотеза, че пожарът е бил изкуствено предизвикан, и то с материали, които са били сложени предварително вътре, бързо, лесно запалими и силно горими, с развиващи висока температура. После тия, които влизат вътре в сградата, как ще се ориентират да влезат в архива на БСП? Значи те, всичко в тая сграда, направена като отбранително съоръжение и направена като лабиринт, тя е вътре лабиринт от коридори, изведнъж те отиват и бъм, направо в архива. И влизат и започват да изсвърлят папки, да изсвърлят това и, те, и там започват да гори. Как става това нещо? Почваме да се задушаваме. Влизаме в долу Дундуков с камерата, Бойко Станкушев, аз и още, и още един бяха. Посрещам един много едър такъв господин, който каза, вие нагоре не може да се качете без мене, аз ще ви отключвам вратите. И се качихме на втория или на третия етаж. Бойко искаше да снима пожара, дали имаше някакви хора вътре, отгоре каква е тълпата, нали, просто търси позиция. И тогава на нас този човек ни отваряше всяка една врата. И след това я заключваше. Кой отвори тези вратите, нахлуха толкова хора? Кой им отвори вратите? Момент, момент. От кой ви е пуснал да влизате в сградата? Който е на пропуска. Къде е на пропуска? Къде? Беше съвсем поносимо от начало в едни коридори. Отвътре идваше някакъв огън, обаче и в самите коридори горяха едни такива складирани, някакви като бали с документация, вестници, някакви мукавени кутии, някакви такива работи. И аз на този етап въобще не си давах сметка, че може да стане дебела работата и го схващах като такъв битов инцидент. През ум не ми мина, че как така изведнъж ще влезе народа в партийния дом. Та чак после ми дойде на ум, че не е случайно. Това беше света и светих. Нека да си припомним, само отделни хора през някакво сито имаха право да влязат в меката на комунизма, нали това беше? Недосегаеми висини, Зевс там говореше, просто абсурд да се качиш на Олимп. Па камо ли да имаш планове и да знаеш за какво става въпрос? Четвъртият етаж, Московска 3, третият етаж, Московска 3, втори етаж, планове. Това са от вашите, това са свърли от вашите дългови. Вие знаете колко архив се изхвърли от вашите. От касата го извадиха от печатаната каса. Това е ваша каса, тя е ваша каса. Ваша каса е каса късно. Бяха потвърлили в града на истината архитектурните чертежи на сградата. Значи архитектурните чертежи на сградата може да ги чете само специалист.
Но те с това исках да кажа, че ето, виждате ли, те са правили някаква предварителна подготовка, тия от града на истината, за да влязат вътре да подпалят партийния дом. Преди малко ви казах, че съм задал въпроса официално, колко от заловените хора са имали средно образование. Оказва се, че там няма нито един строителен техник или специалист строителство. Един такъв не специалист, ще има да го гледа това и ще чуди какво е. Това е бая сложна система за преминаване от коридор в коридор и човекът, ако няма някаква предварителна информация къде какво се намира, трудно ма да намери и то пък да намери точно тези места, за които говорим. Нали? Те са по-забутани. Те са в най-забутаната част. Тя, между другото, е най-сложната част, тази източната. Как се казва? Североисточната част. Тя е най-сложната част. Там, дето беше и архива. Не, кой знае колко трудно една сграда да се проучи и да се види за какво става въпрос. А пък ако някой ти помага, още по-хубаво. В смисъл, който има право да пуска. Нали? Той пуска вътре хората, те си разглеждат. И казват, това е така, това е така. Тоест, това е една организация, това не е нещо случайно, нали? Нито събитията, нито пък палежа. А може да допуснем нещо друго. В част от охраната на партийния дом, от вътрешната охрана, която е много компетентна и знае за какво става, просто да е помогнал на някой по страха, че може да стане нещо, да го бият и така да му отваря тази врата. Те сигурно имат ключове, може би са отваряли насилено малко. Неправилна е тази посока на мисли. Кой ще им помага? Питам аз. Вие все едно казвате, че сте чели книгата, ама не съмнявам се. Или, нека да бъда точен, не сте вникнали. Участвайки в разпитите, определено считам, че това, което е официалното следствие, заключението му, основната организация, това е инициатива Гражданско неподчинение. Колкото и в началото да не ми се вярваше и да съм търсил зад тях някои други, все пак това беше основата. Още най-вече може да има. Предварително са подготвени 2-3-5 човека от техническия персонал, срещу заплаща, нали, срещу някои други интереси такива за тях, да се действат, когато започне тази цялата афера, да се действат по някакъв начин на групите, които пасла са така обиграни, да ги пускат да минават нагоре по етажите, да отварят врати, да прибират ключове. Може така да се допусне. Тоест, пак се съучастват. Да. Или не, може от технически персонал на самия партиен дом. Там влизаха хора преди това. Значи, аз ако си поставя за задача, ще вкарам 5 човека. Примерно, единия за еди какво си, другия за еди какво си, третия за еди какво си. Нали? Предварително ще ги вкарам и ще им кажа, вижте стаите, вижте това нещо, това нас не интересува. Тоест, те след това могат с завързани очи да отидат и това не им пречи. Това означава, че това вие сте вътрешният човек, който ги вкарва. Не, значи, аз не мога да ги вкарам. Значи аз не мога да ги вкарам. Казвам, значи, че има човек, който отвътре. Не, сега ще ви кажа. Да. Да, презумпция. Може би. Може би. Примерно, секретар на еди какво си, да не казвам на ЦК на БКП, но човек, който е упълномощен и казва, тези хора са с мене, те са на съвещание. И вместо да вършат съвещание, те могат да минат и да кажат, ето тази врата, тази. Възможно ли е? Явно е, че и ГНЕС си виновни, защото създадоха атмосферата или участваха в нейното създаване, при която да се нахлуе в партийния дом и определени хора да палят предетата и каквото има там под ръка. Но по-нататък, дали всеки отдел и всяко деловодство е запалено от тях, това вече се съмнява. Има и данни, че и хората от самата охрана са ходили и са палили. Има такива показания. Всъщност става дума за покриване на следи, на прекъсване на връзката между това, което е било и това, което идва да става. Това е основният смисъл на партийния дом. Никой не може да му убеди, че вътре не е имало горивни вещества от специализиран тип, предназначени да създават много градуси, много високи градуси. Това е. И това не може да се направи с подръчни средства и 40 души лумпени. Аз съм едра хулиганка с особена дързост. Това ми е обвинението. Не дребно хулиганство, едро хулиганство, подчертано с особена дързост. Партийният дом да не е малък, я видиш каква голяма сграда, как ще е. Знаехме какви може да са последиците, даже и по-лоши очаквахме.
да вика Живко, бяха казали, че ще ни... Така не бях казали, че няма стрелят. Да ни бъде много. Директно ни оказаха в очите. Пък но и емоцията си заслужава и всичко, което сме изживяли, независимо от всичко, мислили сме, че ще бъде за добро. Обвиниха ни 38 души и после никой не напотърси живи ли сме, умрели ли сме. 15 години. От тия 38 души едни умряха, други емигрираха. Мисля, че тук се мотаем няколко човека, които предпочетахме да останем в България. Нито някой ни е търсил, нито ни е питал, нищо. И накрая дойде някакъв кетап, че нива търси, май гледа си работа и толкова. Не знам всъщност откъде да започна, дали от самото начало на самият палеж или на подготовката за подпалването на партийния дом. Защото имаше няколко преди това, ако си спомняте, други действия, свързани с това да се опита докъде ще действа и как ще реагира полицията и изобщо властите. Беше подпалена една кола, един Мерцедес. Полицията беше спокойна, никой не реагира, което показва се, че това е една подготовка за една следваща, така по-грандиозна провокация, да се види точно как ще реагират полицията и хората, които са участвали в този палеж. Имаше две-три така подпалвания на чучела, на други. И нещата се развиваха към нещо такова, но не очаквахме да се стигне до такава провокация. Мислихме, че като сме заявили пред обществото, че правим компромиси след кръглата маса, няма да се стигне до такъв вандалски акт. Ако някой има възможност да организира такова грандиозно мероприятие, каквото е атаката и палежа на партийния дом, това е само организираната машина на БСП и в мен ще бях абсолютно сигурен още от самото начало и няма какво. Те тогава и по-късно писаха и този он, и Николай Тодоров, и Луканов, и Семерджиев. То било по инициатива на среди от СДС и така нататък. БСП не е нищо още. Казвам го отговорно. СДС в неговата конструкция, в неговия състав, в неговите там хора е невъзможно. То просто е налудничаво да се помисли, че е възможно да организира подобно нещо. Ще започна с това, че в деня на палежа на партийния дом стана този палеж стана при едно доста, нека го наречем случайно, но странно обстоятелство. Нито президента, нито премиера бяха в страната, в София. Президента беше в Варна, в Асиноград. Премиера беше в Лондон, ако ме не ме лъже памет, или Прага, да, не помня точно къде беше. Така или иначе, нито президентската институция, нито правителството се управляваше от техните титуляри в този момент. Аз бях избран за президент от Великото народно събрание на 1 август. Това сутре стават, кажи ли, 20 години от тогава. Пожарът беше на 26-27. Мен пожарът ме завари в Варна. Бяхме тръгнали вече по направена програма да трансформираме УБОТО в нормална служба за охрана, каквито има във всички демократични държави. Това беше също едно от подразделенията на Държавна сигурност. Но той имаше особен статут. Той беше толкова богато и беше на практика държава в държавата. Предполагам и не предполагам, сигурен съм, че те са получавали необходимата информация, тъй като тези институции са сериозни и хората, които ги заместват тук, са длъжни да ги снабдяват с тази информация, не по свое желание. Така че би трябвало и те, както и ние, които бяхме тук, да са следели отблизо ситуацията. Тя беше толкова сериозна, че ако някой ви каже, че той не е бил тук, при това не е информиран, не му вярвайте. Дори и понето на НСО, ние нямаме никаква информация. Възниква въпроса тук, като споменахме, как така президента Зира се оказа екс-синоград, нали, тогава? Кой измисли тази
безумна и безмислена обиколка на обектите на ОБО. Нали? Президента, в момента в който се конструира президентство, в една много тежка ситуация в парламента, дебати и така нататък, тежка политическа ситуация на улиците и навсякъде, президента тръгва да обикаля обектите на ОБО. Кой и защо? И как така Национална служба за охрана в лицето на генерал Джендъв не е имал ама никакъв сигнал и не получава никакъв сигнал от никаква служба, че се случва нещо в София. Ще се върнем, но аз ще тръгна по-отрано. Ето е книгата на Желю Желев. Знаете ли, самия Желю Желев отбелязва като голяма грешка на Координационния съвет, Националния координационен съвет на Съюза на демократичните сили, факта, че не подписаха подготвения от екипа на Петър Младенов, който беше тогава председател скопки президент на републиката, манифест за сътрудничество между различните политически сили за осигуряване на мирен, ненасилствен, безкръвен преход. Преди изборите трябваше да подпишем едно споразумение за неизползване на насилие, оръжие и така нататък, което аз не подписах, което беше груба грешка, но тя просто наложи Координационния съвет в последния момент. След това разбрахме колко глупо е било. Но от наша страна беше определен Георги Спасов да срещате, да ходи и да разговаря с кое ние сме съгласни, кое приемаме, кое не можем да приемем. И в един такъв разговор между двамата, Петър Младенов му е казал: "Абе, вижте какво, това споразумение ние го предлагаме не толкова заради вашите хора. Вие нямате оръжие, с какво ще убивате? Нашите идиоти имат оръжие. Ние от нашите се страхуваме много повече, отколкото от вас." Те си имаха екстремисти. Написали от картон плакат на това: за комунисти и за кучета няма място в рейса. Кажете ни какво трябва да направим. Слагаме се, качиха ни се тук, ще не запалят, тук ще вземат да не трепат. Те ни запалиха. Запалиха ни ние. Ние трябва да се крием. Няма да се крием, ще се борим. Защо трябва с какво? Да се крием? С какво ще се борим? Ще бореме с това, което позволява политическата борба и закона. Да. Напълно съм съгласен. Вашата идеология е права, на която вие поставяте въпроса, че демокрация честно трябва да стане, ама тия хора и това, тия палатки трябваше отдавна да се махнат. Закона се отнася за всички. И за мене, и за закона, тези, ама нашите органи само гледат и нищо не правят. Не би трябвало да правят това, което... Помните ли вие мартенските бунтове по затворите? Е, тези, които на централния затвор на покрива крещеха СДС и прочее, те бяха в последствие, те бяха помилвани и в последствие те се оказаха едни от най-активните участници в митингите на СДС. Най-кресливата част по време на митингите на СДС. Ожесточението беше много голямо. Едно ожесточение, което не идваше от страна на СДС. Ожесточението идваше от среди на БСП. Примерно Лилов през цялото време говореше за кръв. Опасността от кръв. Страната ще потъне в кръв. Това са неовладяни хора. Това са едикво кошмарна история. Това, следващия път пак. През цялото време става от трибуната на Народното събрание. Започва да говори за кръв, за опасността от това. Няма такова нещо. Няма такова нещо. Единствените, които можеха по това време да пролеят кръв, бяха те. В последния клип, който трябва да призове симпатизантите на БКП да гласуват, те го направиха на фона на Хитлер-Югент, нали, и на кабаре сцените с фашистки. Аз бях обявен за КГБ, Мосад, ЦРУ и не знам какво. Целенасочено се развиваше този образ на опозицията.
на хора, които са подплувачи, убийци, хора, които рушат. Знаете откъде е тази работа? А да не споменаваме, имате много известен български писател. Много известен български писател. Вагенщайн пръв каза, те са фашизирани типове. А на мене лично Петко Симеонов ми каза, това са фашизоиди. Аз не мога да ги търпя, половината са полицаи, половината са убийци, половината са излезли в затворите, половината това, но са в СДС, не мога да ги сгона. Тази фашизоид думата е чух за първ път от Петко Симеонов. Жив и здраве, питате му и го каза. Той беше щаба на СДС, аз бех щаба на БСП. И сме имали разговори по време на тези кампании, сме имали разговори точно на тези теми. Какво става при вас, какво става при нас? Тук ми дошли такива фашизоидни типове. Тази дума фашизоидни типове чух за първ път от него. Част от рисуването на образа на врага, част от, от думите, които говореше Лилов за съплашени сме от насилие. Но искам да спомена за насилието. В предизборната кампания, 90-та година, намерихме убит активист на СДС Никола Петковис в Перник, на една спирка на автобус. По време на предизборната кампания. Ходи да разлепва плакати. Убиха го. Убиха един младеж в Добрич. При политически спор. Уби го един офицер. Застреля го. Предлагахме, както знаете, да се затвори страницата на миналото, не защото се боехме от тази страница. В тази страница до 10-ти е имало много страшни неща за нашата партия. Много хиляди, десетки хиляди са загинали в тази страшна битка. След това е имало беззаконие, където също е упражнено насилие, което ние осъждаме като партия. Но ако страната иска да се развие, тя трябва да затвори тази страница, да овладее страстите политическите и да насочи енергията на нацията към градеж. Вие знаете, че тогава имаше две предложения. Моето предложение за затваряне на страницата и предложението на опозицията за прочитане на страницата. Аз ще ви кажа следното нещо. Когато има сериозен обществен проблем, той може да се възпламени и от случайни неща. Значи важното е в случая
натрупаното обществено напрежение и причините, които са го породили, такива имаше. И най-общо казано, това бяха 45 години комунизъм. Имаше едно желание на хората за един друг свят, за който бяха само чували, чели и мечтали. Имаше, разбира се, и съпротива на старото, което искаше да запази статуквото. Ходиха на Запад и станаха върли антикомунисти. Впрочем, те си носеха генетично себе си антикомунизма. Но след като се върнаха от тези визити на Запад, те започнаха вече, как да кажа, да си въобразяват, че ще могат преди всякакви избори и други процедури демократични и без такива процедури да отстранят Българската комунистическа партия или вече Социалистическа партия от власт. Те се оказаха така надъхани, толкова нетърпеливи, мечтаяха едва ли не по извън парламентарен път да заграбят властта. Те бяха сигурни, че изборите ще ги спечелят. Ще ги спечелят с 60-65%. Но победата подмина Раковски 134, подмина СДС и се оказа на страната на левите сили, на БСП или съюзниците на БСП. От този момент нататъка, те, какво да ви кажа, почнаха да действат много брутално. Ще си отидеме, обаче петицията ще е приемете, иначе след 24 часа пак ще го отидеме. Преградиха Орлов мост, събраха се тълпи пред университета. Последва студентската стачка с лидер Кошлуков. Въобразиха си, че правят историята, безчинстваха. Хората отказаха да признаят манипулираните избори, защото в парламента може да се запознаете с документи, имаше парламентарна комисия, от която е видно, че над 550 000 гласа са мъртви души. И това го доказа парламентарна комисия, не е мое твърдение. Разбира се, ние не бяхме доволни от резултати от изборите и мисля, че имаме сериозно основание за това при тези факти. Тоест имаше едно недоволство от хората, защото комунизма намери форма и начин да оцелее. Разбира се, с лъжа, както винаги си е служен. Няма такова нещо. Хората още тогава бяха оплашени. БСП се беше все още силна партия. Още старото поколение живееше. И умираха от страх, ако изпуснем случайно властта. Какво ще стане с нас? Аз знам, аз съм неща, които бяха свързани с това. А какво ще стане с нашите имоти? Ние имаме вече апартаменти, коли, ще дойдат онези. И ще ни гръмнат, ще ни да стрелят и така нататък. Беше такъв страх, страхотен ме БСП. Страхотен, идвах от провинцията, хора искаха среща с мене да ми внушават. Друга едно год се внимавайте, вие не знаете какво ще стане, какво загубим изборите. Трябва да ги спечем непременно. Викам, какво зависи от мен? Зависи от вас. Гласувайте там по места, управете се партийните организации и се печелете изборите във вашия град, ваше село и така нататък. Но се тапяваше на опозиция, че любим год се ви злия демон. И продължават до днешно да звучат такива работи тук там. Той. Аз още веднъж почетавам. Със стената на, не искам да кажа думата клетва, но няма никаква фалшификация на ниво щаб, на ниво партийна отговорност, на ниво виш партийен съвет или пленум на ЦК и така да се говори. Вие трябва да фалшифицирате изборите, да се ги спечелиме. Нямаше такова нещо. А надолу да гарантирам. За да провалят избора на Велико народно събрание,
и започването на работа на Великото народно събрание, организира се седящата стачка пред президентството. Целта беше да се наложи оставката на Петър Младенов. Студентската стачка не постигна тази цел. Тогава се създаде града на истината, който привлече, пак ви повтарям, лумпени, хора малограмотни, готови на всякакви акции, действия. Това беше един спонтанен хепенинг. Имаше, да, хора на изкуството най-различни. Може да се каже, че беше една спонтанна проява на чувството за свобода, може би. Това беше нещо много емоционално за мене, беше нещо като непреживяната юношеска революция, лична. Но имаше много ентусиазъм в много хора, не само тези, които бяхме там постоянно, а и тези, които идваха, включително мои колеги, които сложиха една символична палатка на психотерапевтите. По това време градът на истината беше едно мини общество, едно мини копия на България, където присъстваха от всички социални слове. Там имаше журналисти, там се правеше вестник, там бяха студенти, там имаше бардове, момчета с китари, които свираха, така имаше поне няколко души като Васко Кръпката. Имам чувство, че самата полиция беше толкова коректна. Всичко беше като, абе, ще правим филма Спартак, ма някой да не се удари, някой да не се пореже. Или просто обещали сме на Америка, че ще има демокрация, значи ще има. Като се започне от президентството и се стигне до Народното събрание, ние си бяхме един голям идеански резерват на демокрацията, където хората трябва да видят какво е демокрация в България. Един хубав, добре режисиран филм има една дума, тази сладка дума свобода. Може би знак за организирането на градът на истината беше свалянето на Петър Младенов. Най-напред се първото условие за създаването беше искане оставката на Петър Младенов въз основа на онзи запис за танковите, който мисля, че Евгений Михайлов го обяви. Добре, танковете да дойдат! Често така хората не вярват, но аз съм е чувал тази фраза. Да дойдат танковете. Чувал съм, просто така бяха близо. Бях в София във времето на голямата демонстрация от 14 декември 1989 година. Тогава за първ път изпитах това странно чувство свобода. Значи, си мислех, че сигурно Господ на мен ги праща тези неща, защото имах възможност да остана във Франция в 1989 година, обаче не останах. И за първ път тогава пред парламента и цар освободител, но той е голям митник на 14-ти, видях какво значи свобода, как беше ограден парламента и хората за първ път можеха свободно да викат. Значи, долу комунистическата партия да се отмени член първи. И така се завъртяха събитията, че почти мога да кажа, че бях на една крачка. Когато тогашният президент се оплаши. Парламентът носи отговорността за съдбата на България. Разберете и вашата отговорност. За този екстремизъм вие тласкате България в пропастта. Разберете отговорността си.